Здравейте отново от нас, от екипа на Твоето кафе. Честита нова година! Започваме годината с един от най-популярните методи за сваряване на кафе или екстракция – хартиена филтрация. Има различни вариации на хартиената филтрация. Ще използваме един от най-популярните в световен мащаб, който е японски и се казва Hario V60, като ъгъла на самия дрипър. Супер лесен, невероятно вкусен, много ангажиращ сетивата и е много артистичен, защото имаме толкова много вариации за промена на температура, на количество като грамаж кафе, на размер на смилане. Въпреки че при размера на смилане трябва да се придържаме към средно до едро като размер смилане на кафето, тъй като тук нямаме еспресо машина с помпа, която под налягане вкарва вода в смляното кафе. Тук се използва гравитация. И затова на кафето се казва дрип или капка. Така, аз съм си направил домашното, имам топла вода, имаме и прясно смляно кафе. Да покажем само размера, за да се види, ще се види по-добре и на хартийния филтър. Значи задължително, като започнем, първото и най-важно нещо е да подготвим самия филтър. Двояки са тук нещата, със сигурност ще има една тънка хартиена нюанс на самия филтър, а второ, това създава правилното легло, тъй като тук може да се видят на V62 има много интересни канали, които са като спирала, които създават много интересен поток на протичане на кафето. Така, тук сме готови. Ето го размера, както виждате, много по-едро, отколкото при еспресото. Тук има един основна стъпка, която се нарича разцъфване или блуминг, при който ние трябва да подготвим самото кафе за екстракция. Има различни вариации. Основната е да намокрим кафето и да изчакаме поне 25 секунди. Виждате големите балончета, които всъщност са въглероден двуокис. Този момент е много важен. Затова се използва и скала с таймер. Ето ги нашите 30 плюс секунди. Тук леко и контролирано с спираловидни движения започваме да наливаме кафе. Може да се прави на различни пулсации. Най-хубавото нещо на този вид варене на кафе е, че ние имаме възможност да контролираме темпото на екстракция. Значи, като златен стандарт с 6 грама кафе на 100 мл. И тъй като аз имам 13 грама, искам да работя с 6 грама и половина, малко повече, за да бъде по-концентрирано, ще стигнем до 200 мл. Като времево сваряване на кафето, всеки 100 мл са необходими поне, да кажем, минута и 15. Значи при мен идеалният вариант ще бъде от 2 до 2,5 минути. Ще видим резултата много скоро. И тъй като аз наближавам времето, ще долея необходимите ми до 200 мл. И ще оставим нашата любима гравитация да свърши всичко останало. Много хубав трик в последната стъпка е съвсем леко да направим една допълнителна аджитация на това нещо, на кафето, което ще ни позволи да имаме равна екстракция и най-важното, като приключим с водоравна повърхност. Ето го и нашия резултат, 2 минути и половина.
всяко следващо сваряване при същия размер на кафето, при положение, че вече сме пробвали едно, може да го направим по-бързо, като налеем доста повече вода като втора стъпка. Значи, правим си първата, така нареченото разцъфване или буминг, и наливаме до 150 мл. Тъй като има повече вода, гравитацията ще създаде по-бърз изтик на кафето. Ето го и нашия резултат. Готови сме. Остава само да му се насладим. Както обикновено. Най-хубавото на това кафе е неговия аромат и чистота. При този тип сваряване на кафе идеалният вариант е едносортова арабика, светло до средно изпечено кафе, средно до едро смилане, прясно смилане, затова самия кит Харил има страхотна мелачка, която е супер удобна и много лесна за настройка и употреба, артистична, ангажира всички сетива. Резултатът тук е много по-тънко тяло, но ароматите са на много по-високо концентрирано ниво. Един бърз завъртане, разливаме в чаши и се насладяваме, което аз ще направя с най-голямо удоволствие. Още веднъж, поздрави от нас, насладете се на този тип кафе, със сигурност няма да съжалявате. И ако имате някакви въпроси, ние сме тук, очакваме ви. Приятен ден!